Искам да направя едно видео как се правят патрони в домашна установка, как се пълнят. Патрони с метални гилзи, не за ловни патрони, за метални, за късо или за дълго оръжие. В домашна установка искам да уточня, че това, което правя, е легално и имам специално разрешение от полицията да го правя това вкъщи. Значи, първо трябва да кажа две думи за мерките за безопасност. Работи се с барут и не трябва да има никакъв контакт с огъня. Също така не трябва да има покрай тебе хора, деца да се подмятат и така нататък. После трябват ни гилзи. Гилзите са използвани и са почистени. Аз ги чистя. Има най-различни видове почиствателни. Аз ги чистя с... Нали съм българин Берин дявол. Ги чистя с ето спрей за почистване на двигатели. И се чистят перфектно. Слагам ги в една кутийка, напръсквам ги, оставям ги да подейства, ги изплаквам добре. И после ги подсушавам с сушуар, нали, да всякаква влага да изчезне от гилзите. Значи, трябват ни също капсулите, които се поставят отдолу, нали, които да възпламенят. Те са тип боксер. Те са два вида. Едните са бердам, другите са боксер. Бердам се използват предимно за военните, за най-различни военни калибри патрони. Трябват ни куршуми. Това са куршуми на една немска фирма, една от най-добрите. HN Sport. Трябва да ги... Това е оловен куршум, който има една медна баня. Не е медна риза, само медна баня има, която служи. Единствената цел е да не запълва нарезите на цевта оловото, да не замърсява допълнително оръжието. Тежестта е 125 грейн. 125 грейн. Това са много калибровани куршуми, специално за състезания са направени. Трябва ни барут. Барута е френски Вектан BA10. Той е много финен, много експлозивен. Точно за 9 мм парабелон, 32 калибър ваткотер за спортни калибри. И една електронна везна, която е задължителна. Тя служи, макар че имаме, това е дозатор за барут, барутен дозатор, макар че го имаме него, трябва от време на време да си проверяваме точното количество на барута, който влиза в гилзата. Няколко думи за машината. Машината е Ли, на американската фирма Ли. Моделът е Turret Press. Тя се води полуавтоматична с 3 движения. С 3 движения на манивелата прави патрон. А това е една друга машина. Тя е трябва да се сменят елементите отгоре. Всеки елемент се сменя. Това са елементи матрици, които
Също кажем няколко думи за тях. За да се направи един патрон на късо оръжие са необходими 3 елемента. Първият елемент е този. С него се премахва. Сега съм ги завинтил, не искам да ги махам. Отдолу се вижда, е това. Той влиза вътре, гилзата влиза, като я ударим нагоре, гилзата влиза и възвръща оригиналните си размери. Той калибрира много точно гилзата, тя е леко раздута от изстрела, който е произведен преди. И този матрис и възвръща оригиналните размери, като в същото време изхвърля стария капсул. Сега тук имаме едно приспособление. Е това. То е за слагане на нов капсул. То е едно много елементарно. Ето така, да го покажем. Слага се капсула. Сега ще покажа как са. Взима се един капсул и се поставя тук. Като се връща назад гилзата, връщаме гилзата, това се бута навътре и капсула се отива на мястото. Сега искам да я покажа как е поставен новия капсул. Си застанал перфектно. Значи вече гилзата ни е с възвърнати оригинални размери и с нов капсул. Искам да ви кажа, да забележите, че когато сме направили движението хода нагоре-надолу, автоматично си застава втория елемент, втория матрис, на когото е закрепен този дозатор за барут. Значи с втория елемент това, което правим е да разширим съвсем леко шийката на гилзата и да... как се вижда хубаво. Разширява се леко шийката на гилзата и се зарежда барут. По този начин влиза барут. Искам обаче да премерим точно колко барут сме поставили. Първия път задължително. Трябва да е за този тип куршуми, трябва да е 3 грейн горе-долу. Не горе-долу, ами трябва да е 2,9, 3 грейн. Ето, точно 3 грейн. Това път 3,1 показа. Но може би първия път е много. Това ще го върнем. И ще го направим пак. Цяло 9 показва този път. Няма да го пипам повече. Слагам ще направя друго, много важно нещо, което пропускам да кажа, е, че трябва количеството барут да е поне наполовина на това, което е
в чашката на дозатора трябва да сипем барут, защото трябва да се разпределя правилно. Не, че няма да ни е достатъчно, но като остане малко барут от движенията, той става по-финен, после по-фин не остава отгоре, по-едре отдолу. И може би заради това имаме разлика в дозирането, която е минимална, но все пак като правим патрони за състезание се оказва влияние. И сега ни остава само, значи сложили какво сме направили от тук, изчистена гилза, възвърнати размери, сложен нов капсул, разширили сме леко шийката и поставяме върху шийката на гилзата куршума. Той е с третия елемент. Куршума си застава на мястото, сега като е влезнал, и затваряме гилзата. Ето, куршума готов да бъде стрелян на ново. Има само един елемент допълнителен, който се ползва. Това е този на другата машина, която съм сложил. И той служи, той е един четвъртия луксозен елемент, той служи, когато е готов патрона завършен, да го калибрира, според мен е излишно. Защото аз забравя да спомена, че всеки един калибър, това се казва shell holder, за всеки един калибър отговаря shell holder, самото стъпало, нали, на гилзата. Поставяме готовия патрон и той го завършва. В смисъл, най-малкото изкривяване да има, той е трети матрис, го оформя. И това е готовия патрон. И сега искам да покажа по-бързо как се правят нещата. Макар че действам с една ръка, с другата държа телефона. Е много елементарно. Значи с тази машина се правят около 50 патрона в час. Хубаво направени. Готов завършен патрон. И на ново. Взимаме гилза. Слагаме капсул детонатор. Аз пропуснах да сложа капсула. Така като се прави всичко с една ръка. Казармата съм учили, че с една ръка само едно нещо се прави.
Така, вече имаме 3 патрона готови. Сега искам да взема това shell holder, да го сложа на другата машинка, да мога да ги прекарам през калибъра. Да ги калибровам. Той ги запечатва допълнително, да оформя и най-малката. Това е. Това са 9 мм и парабел. По същия принцип се правят всякакви други калибри. Аз зареждам 9 парабел и 32 калибър ваткотер за спортна стрелба. Значи, ето имам гилзи за 32 калибър ваткотер. Принципът е същия. Поставя се гилза, калибрира се гилзата, изхвърля се стария капсул, слага се нов, пълни с барут, отваря се леко шийката, поставя се куршум и се затваря куршума. И така. И това е всичко, приятели.